Русия наложи вето върху дейността на експертната комисия на ООН, която наблюдава санкциите срещу Северна Корея. Председателят на Общото събрание на ООН изрази подкрепа към работата на органа и призова Пхенян да се придържа към ограниченията. Ситуацията на Корейския полуостров е меко казано обезпокоителна. Тя изисква спешен ангажимент за деескалация. Експертната комисия бе създадена след втория ядрен тест на Северна Корея през май 2006 година, като действието на санкциите се удължаваше всяка година. Мандатът на комисията изтича на 30 април. Русия е неизменно ангажирана с задълженията си съгласно международното право. Надяваме се, че членовете на съвета за сигурност ще продължат да работят за нормализиране на положението на корейския полуостров, неограниченото поддържане на драконовски мерки, е обречено на неуспех. Режимът на Ким Чен обаче нарушава санкциите и то многократно. Последните години страната продължи да разработва ядрени оръжия и да следва по-агресивна военна политика. Резолюцията за санкции на Съвета за сигурност на ООН е продукт на враждебната политика на Съединените щати спрямо от Северна Корея. Ако позицията на нашата страна е заплаха за международния мир и сигурност, трябва първо да обсъдим защо Съединените щати не се смятат за заплаха, въпреки че са единствената държава в света, която използва ядрени оръжия и извършва безброй опити с балистични ракети. Пекин, най-близкият съюзник на Пхенян, се въздържа при вота.